Какво става, хора? Преди да започнем с клипа, искам да кажа, че клипа е създаден за забавление и развлечение и повечето неща вътре са шега. Ако ви кефите такива видеа, разбира се, абонирайте се, дайте лайк, споделяйте и да, приятно гледане. Какво правиш, брат? Ти какво правиш, брат? Брат, ти си много неадекватен. Йети. Като граманното същество. Не. Като Йети от Перник. В Перник има йети. Да. Ще ме има ли в клип? Не, брат. Топ идея, брат. Кажи. Туркваш, брат, да вкарам клипа, правим го. Това С тебе си говорих при седмица, не? Баща ти да не е... Чакай. Как се казва? Баща ти да не е пицари? Баща ти да не е пицар? Защо? Защото ти е бахти парчето. Чакай, а си Брат. ли? Или? Какъв пистолет е, брат? Никога са бой, брат. Това наистина е най-гания спиртъл. Брат, нямаме пари, какво се прави? Значи нямаш пари, ама имаш пари за снуските, не? Абе, това е друго, това е... Как да си покажеш пишката, брат, че много сте харесали. Първо си, брат. Първо аз. Да, първо си, брат. Еми, хубаво, добре, брат. Оп! Пистене, Здорово, толкова бе. нямат... Абе, толкова ли нямате, бе? Имаме виж, чакай, само да те махна. Виж, какво става, брат, тука гърми на Макс. Я покажи прическата, бе. Фейт ли имаш, който я. Флексни, фейда, бе. Оп, така, ец. Аз спи ли, бе? Да. Събудя мулата. Не спи, бе, човек. Шамар ли, бе? Тя буквално ми казва, Стино, просто ми е студено. Спъна се падна и каза, просто ми е топло. Да, мога си запаля тук апартамента контент. Трябва към тебе, брат. Какво става? Елото. Главни букви запалиха си апартамента. Това е много... Брат, ти си гений. Не викай. Знаеш от колко време те гледам? Не. Аре, бе, само цеска. Ама не, защото ми каза, че нямам таланти, като Ина ти свираш и пееш. Какво става, Уд? Май с малко направим, брат. На какво си е, брат? YouTube някъде, преди съм те гледал, ама не мога да сеца. Не, няма как, брат. Не, Не, брат, бъркам се, нали? Брат, бъркаш се. Казвам ти, брат, в Pornhub си ме гледал, 100%. Дали бе, брат? Ма не, Не мога, брат, аз не те познавам, значи не се познаваме. Брат, снимам в един сайт за големи съдържания. Ако си ме гледал там... Да не е Pornhub. Откъде знаеш? Събираме се 4 и так гледахме, бе. Гледате такива неща в училище, така ли? Крием се в междучастието и... Викам, как така ми в басейна, брат, къде са другите? Вънка са, другите им много студено. Това е. Какво ще правя? Босъл майка. Само не свети. Само не свети. Еми един... Един по-така черен шоколад. Не искаш да се направи го показваш. по-зле. Къде си, десита? Няма. И пак съм пияна. По тебе курво насрана. Добре, балансирай я, давай. О, много ли съм направил? Не виждам. Добре, вече не бълва. Имам си гадже. Имаш си гадже, нямаш да те питам. Много е тъп, човек. Търся едно момиче, маги. Тя е с табела DMS, намерете ми ети. Ако я намериш, брат, слушай какво е казва. Намерих я. Моля. Слушай, кажи, че много я обичам. Влюбен съм в нея и я търся. Дай още на снимка. Снимай, брат. Брат, да се ребяма нещо такова. Брат, какъв това voice changer, брат? Да, дете ми викат, вярваш ли в този пръв поглед или да мина пак? Или пък, знаеш колко е една полярна мечка, колко да разчупя ли да между нас и аз направо.
Когато е така. Да, баща ти не е пицар, защото е страшно парче. Баща ти не е пицар, защото ти е бахти парчето. Стой, намери го. Кога? Преди 5 минути сигурно. Имаше, на гърдите си беше написал маги или нещо с такова сърце. Нали? То е. Знаеш какво вика? Какво? Че те мрази. Аз съм честен смисъл и реших да ти го кажа, защото... ми стана тъпо, защото виждам как са кейфиш такова, нали, че искаш да го намериш. Тя ще му кажа да не ме търси тогава. Доста грубо от твоя страна, я ти бих казала. Така. Ай, я ме последвай в Инстаграм. На колко си? Няма значение. Има значение. Няма значение. Виж ми кучето. Ужасно е. Ти имаш voice changer. Да, няма. Он е с бялото такова, нали? С бялата маска. За него говорим. Да. Нали? Той е с voice changer. И аз това му казвам. Той вика, не бе, такъв voice changer. Какво се прави, човек? Много си хубав. Wow, man. Damn. Воу. Откъде си? От Варна. Вие? Оле, ай, я от Слънчака да се видим. Да дойде до Слънчака. Ай направо ще сложи Инстаграма и ми пиши да идваш. Ще разберем какво се очаква. Заразихте Уд. Какво имаш в устата, Уд? Не, ям красан. Не, брат. Какво имаш в устата, брат? Какво си напълнил тази уста? Тя на 4%. Болно ли е, брат? Давай, дишай. Този е много сладък, ама... Зърната бих ти облизал, ама да не сте майко. Ще знам, че колегна няма да спа. Почваш да си биеш шамари, човек. От някой шамар ще се приспиш. Няма как. Мисля, че го измислих. Умно решение. Нали. Нещата са лоуки, ноуки, почти старчи